Самар, че при обстрел срещу Донецката народна република украинската армия е използвала произведени в България боеприпаси. Още вчера поисках да се направи пълна проверка на документите в Междуведомствената комисия за експортен контрол и неразпространение на оръжията за масово унищожение към Министерство на економиката и индустрията. Това, както знаете, е националният орган, който издава разрешение за търговия с оръжие и стоки с двойна употреба. От направената проверка, бих искала да кажа това изявление, в комисията няма нито едно издадено разрешение за износ на оръжие, стоки и технологии с двойна употреба за Украина. Благодаря ви за внимание. Може би да допълня само, че това е наложена практика в България. Веднага след подписването на Минските споразумения през 2014 и 2015 година е наложена такава практика и не се намериха и назад във времето документи за износ на български стоки за Украина. А на съжаление на друга фирма, могат ли да бъдат?